Camera is rolling. Ready? Action! Европейският икономически и социален комитет е уникална среда, в която се формират позициите на организираното гражданско общество въз основа на смислено, структурирано и демократично сътрудничество между работодатели, работници и представители на неправителствения сектор. От 2007 година имам честта да бъда член на групата на работодателите в ЕИСК и да работя като докладчик по над 30 становища, свързани с конкурентоспособността, икономическата сигурност, насърчаването на малките и средни предприятия и иновациите, образованието и уменията, здравеопазването, водите, капиталовия пазар, корпоративното управление, устойчивото развитие и много други. Темите, които избирам, се основават на променящите се приоритети на над 10 000 български предприятия, членуващи в Асоциация на индустриалния капитал в България, чието интереси представлявам и защитавам. Този завладяващ и удовлетворяващ ангажимент ме обогатява с познания и разбиране на европейския законодателен процес, като понякога ме поставя в неговия авангард и ми предоставя уникална експертиза и компетентност, за да бъдем всички по-добри и по-ефективни социални партньори, както на европейско, така и на национално равнище. Мненията и приносът на организираното гражданско общество са от съществено значение за формирането на европейска политика, основана на доказателствата, в тясна връзка с реалността и нуждите на бизнеса и хората, за да направим заедно Европа по-добро място за правене на бизнес и за живот. За мен е чест и отговорност да бъда част от това.